автомобилна Тойота присъстват невероятните активни системи за безопасност Toyota Safety Sense. Те са създадени не за да ви гледат вътре в автомобила или да са приятели във вашите сетила, а да гледат вместо вас. Винаги са на човек. Комбинацията от прекръжена системата, която се скривили пегничен пулсът или да намали последствието от такъв асистент, който ви помага да запазят времето за движение. Асистент, който ще бъде за нас на глава за